Какво ще правя с весте? Какво ще правя с весте? Къде да тръгна с весте? Щом не си до мен. Страх ме в този свят студен. Избави ме ти от моя грях. Избави ме, Господи, избави ме, моля те, Исусе мой, избави ме ти от моя грях. Чуй ме, чадо, чуй, аз съм верен винаги, но ти с твоите грехове се отдалечаваш се от мен, не ме оставяш ти. Избави ме, Господи, избави ме, моля те, Исусе мой, избави ме ти от моя грях. Избави ме, Господи, избави ме, моля те, Исусе мой, избави ме ти от моя грях. Моля те, Исусе мой, избави